possa subire. Раздавайте продавате ли децето си? Раздавате ли децето си? Раздавате ли децето си? Това е мрежа за богати комари, богати комари на грил, богати комари на грил. Открадна ни електората, а? Електората ни открадна. Електората. Сутрешния електорат. Електората сутрешния. Дали сте, дали сте наясно, че човек може да гласува само ако една плата ни 50? А, шай. Това решихме. Вместо средно образование се ръм. Това ли е протеста пред НДК, аз съм тук за Орешарски и за Пее. Умри в собствен собствен. Имате ли лента, лента, имате ли лента? Ела! Пулър, ти си, извиня, пулър, къде са билите? Ростори се дейка! Те хората отидоха вече на... надалеч. Тук са по-уморените. Ей, слушай ги, те са много яки. Мама реви каза. Браво! Кой да
Риско! Yeah.